Ford Focus 2002 година. С перфектна джанта, с перфектна гума. Оригинална боя автомобила. С сервизни истории, 2 ключа, един собственик. Оригиналните стелки. Теглич, триъгълник. Нов внос от Северна Италия. Колата е в топ състояние. 1.6, 101 конски сили е мотора. С малкия данък. Акумулатор перфектен. Никакви пребоядисвания. Абсолютно всичко оригинал. Багажник за ски или за куфар. Сервизни истории. Без забележка вътре. Сега ще го запаля. Запален автомобил вече. Реални 90 на 1000 км. Климатика му работи. Никога не е пушено в него. Да. Работи отлично. Невероятен автомобил в перфектно състояние. Автомобил за ценители.